най-важното нещо, което ние трябва да кажем. На първо място, ние сме абсолютно солидарни с колегите ни в Украина и с украинската държава в трудния момент, в който се намира. Но е крайно време Европейския съюз да поеме тази солидарност равнопоставено между западните и източните държави. В момента цялата тази тежест е на гърба на България, държави, граничните с Украина. Просто ние не можем повече, не издържаме. Жътвата идва, а ние трябва да продаваме. Складовете ни са пълни и проблемите се ни затрупват като във на всеки изминал ден. Търсим решение и определено в българската държава след предните протести ние видяхме, че те възприеха нашата позиция до някъде, но това не ни помага, така че нашите усилия са насочени и към управниците в Брюксел, които са главните виновници за целият този проблем, който се създаде, защото този регламент и всички тези мерки, които взеха, не бяха обмислени по най-добрия начин. Не се дава никакво право на държавите да въведат какъвто и да е контрол и да не позволят това пренасищане на местния пазар да се случва. Така че искаме промяна на регламента, искаме възможност за въвеждане на защитни мерки, възможност държавите сами да въведат контрол по няколко възможни начина, дали с такси, дали с антидъмпингови мита. Има много възможности, просто Европейския съюз, Европейската комисия трябва да ни чуе, просто не издържаме. От тук нататък какво? От тук нататък, днес протеста ни е, вие виждате, стъпаловидно се движим. Първо беше само българската държава, днес вече сме съвместно с румънската. Ако и днес няма никакъв ефект и отговор от страна на Европейската комисия, ние координираме действията си и с другите засегнати държави. Вече, когато направим среща съвместно и с тях, ще видим до какви решения ще стигнем и по какъв начин ще действаме от там нататък с тях съвместно.